Вярвам, че като кмет на Западен мога да направя района много по-добро място за живот. Това означава повече места за децата ни, тротуари, по които всеки може да ходи и истински паркове. Виждам район, изоставен от общината. Аз мога да променя това. Като избран кмет ще работя Западен да бъде чист, с очертани паркови места и пешеходни пътеки, без изоставени автомобили и удобен за пешеходците, какъвто сега не е. Искам хората от Западен да участват във вземането на решения. Ще провеждам истински обществени обсъждания по важните за района теми и проекти. Важно е да направим междублоковите пространства приятни места за срещи, отдих за възрастни и семейства с деца. Важен приоритет е превръщането на парк отдих и култура от изоставено място в истински модерен парк с повече места за почивка и спорт на открито. Смятам също така, че можем да изградим скейт парк в района. Хората знаят, че сега е предизвикателство да се движиш нормално в Западен. Искам да обновим цялостно кварталната инфраструктура, да направим нови тротуари и повече еднопосочни улици, да осигурим достатъчно места в детските градини и ясли и като цяло да създадем нов облик на района, който всички да харесваме.